Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм Весела Бабинова, а вие сте с рубриката «Запомнете това име». Щастлива съм, че и тази нощ сте решили да бъдете с нас. Днес съм поканила един много специален за мен човек. Това е младият актьор Мак Маринов, който е част от трупата на Малък градски театър зад канала вече от няколко години. Той завършва през 2017 година в класа на професор Ивайло Христов и вече се радва на доста роли тук в театъра. И не само в този театър, и в други театри, но за това той ще ни разкаже след малко. Мак, здрасти, много ти благодаря, че прие поканата ми да ми гостуваш. Здрасти, Весе, и аз много се радвам, че ще ти поприказваме. В този доста дъждовен ден, който беше днес, много ми се иска да те попитам, понеже настроението е много особено така по улиците. Каква е темата, която в момента много те вълнува и усещаш, че те занимава? Има ли нещо такова? Или всъщност за всичко ти е се тая? Има такова нещо. В момента много ме занимава темата за рутината, защото от едно известно време се опитвам да си подредя дните, месеците и въобще в някакъв такъв по-голям мащаб да рутинирам съществуването си, което преди ми се е струвало голяма глупост, но явно с напредването на моята крехка възраст сега много ме занимава това нещо, защото, както може би ти самата знаеш, а и на теб сигурно много повече ти се налага покрай детето ти и така нататък, всъщност не е никак лесно да се направи това, а пък когато се направи и се постигне, има големи ползи. Да, т.е. ти си, така да кажем, за рутината. Не намираш рутината за нещо, което е лошо, защото много хора се плашат от тая дума и това, което тя може да им донесе в ежедневието. Ами да, става въпрос, разбира се, за такава рутина, която е изградена от самата индивидуалност, в случая моята индивидуалност, т.е. рутина, която да е рутина, т.е. да се повтаря, макар и нали, понякога да те става скучно или еди какво си, но да знаеш, че ти си я изградил на база на някакви твои разбирания за нещата. И така че да, с положително мнение съм. А ти всъщност си учил, поправи ме ако нещо греша, 2 години културология в Софийския университет, нали така? Философия. Философия ли? Да. А ти като мен. Добре. Но още 1 година в повече си изкарал. Философия, и понеже наскоро четох едно твое интервю, което много ми хареса, така бавно и продължително го четох и се възгордях, че те познавам, и всъщност това интервю е една от причините днес да те поканя. От една страна искам да те питам, защо не завърши философията и знаеш рязко направи този завой. Стояло ли е винаги актьорското майсторство някакси отдолу като вариант или просто нещо се случи? Имаш ли някаква такава случка, която те накара да си кажеш, бе, май не съм за това? Не е стояло актьорското отдолу. Разбира се, като син на актриса, той е участвал в живота ми от малък, но никога не съм си представил, че се занимавам с това. Напротив, представях си точно такива хуманитарни занимания, но ученето ми на философия доведе, не знам, може би не сме си говорили с тебе за това, но предполагам, си го усетила, доведе първо до някакво абсолютно отчаяние и второ до усещането в самия мене, че съм започнал да се променям по начин, който не ми харесва, защото там има една такава зараза, основно лексикална, и почваш да, честно казано, просто почваш да плямпаш някакви простоти за всичко, нали? Нищо вече не е такова каквото е, а всичко са структури на битието и не знам какви неща, които в един момент се усетих, че съм се подал на това и много се ядосах на себе си. А другия, нали, момент е, че четенето на тези неща, занимаването с тях, всъщност ти дава ясната представа за това, че не са вред нещата с човека, с света и така нататък, което води до отчаяние, в което на мен не ми се седи. Но все още не мога до край да се измъкна от това, ако трябва да съм честен. Е, да, може би театъра също не е най-готиното място, което да ти даде причина обратна за това да се отчаяш. Но да, аз искам да те питам, понеже ти спомена майка си, която е актриса Жорета Николова. Със сигурност не са ти го задавали този въпрос малко пъти, но повече ти взе или повече ти даде това, че все пак тя е част от трупата на Народния театър и не само, имало е много участия в филми, телевизията и така нататък.
Имало ли е някакси, да, на него му случват нещата, защото майка му е еди какво си, имало ли е завист или по-скоро не обръщаш внимание на тези неща? Аз внимание не им обръщам, но ги е имало със сигурност и това ми е било ясно още от самото начало, че ще го има. И мислил съм си примерно за лекари, които наследяват, нали, родителите си и стават също лекари. Може би го има и при тях. Това са съвсем нормални обществени настроения, които аз се опитвам да доказвам чрез това, което правя, доколко те са адекватни и доколко не са. Разбира се, това, че майка ми е актриса, ми е дало някакви ползи, т.е. аз просто съм гледал много театър от много малък, много съм си говорил с нея за театър, бил съм в някакви такива среди, съм израснал и така нататък, но тя конкретно, съвсем честно го заявявам това, няма никакви намеси в моето развитие, освен, разбира се, като критик. Да. А тя е доста безкомпромисен критик и много пъти даже съм се ядосвал, че ми е майка, защото съм си мислил, че еди какво си съм го направил много добре и тя идвала, гледала го и ме съсипвала после, което не е много приятно. Да, може би все пак обаче е по-добрият вариант от това, да. Само да ти казва колко си добър, така че исках да те попитам, кое е последното представление, което си гледал и така те е вдъхновило, че си казал, е супер, че и аз съм в тая професия и някакси те е запалило и ти се е приискало и на тебе да репетираш или да снимаш или... Аз обикновено като гледам Деян Донков изпитвам такова нещо, защото просто той за мен е много голяма работа. И мисля, че последно така съм се страшно възпалявал от Братя Карамазови, което се игра по не знам каква причина 5 пъти в Народния театър и се спря. То беше огромен проект на един македонски режисьор. И там основно Деян Донков и неговото изпълнение ме така, това, за което ме питаш, т.е. връщаха ми тази вяра в тая професия, отново ми доказваше неговата игра, че тая професия има смисъл, че тя може да отлепи от ежедневното и да те запрати в някакви други пространства. Това е, което си спомням. Със сигурност има и доста други, но това е така последно с много голямо въздействие. А ти вече си имал шанса и да снимаш с него и да играеш с него на една сцена, например в Завръщане от дома тук зад канала, под режисурата на Явор Гърдев. И как се чувстваш с него на сцената? Еми, това ми е една от сбъднатите мечти. С него на сцената се чувстваш много сигурен, защото те не са много такива актьори. То от тия актьори, които нещата, които стават на сцената, стават сега. И не е задължително да стават всеки път по еднакъв начин. И тогава ти знаеш, че срещу себе си имаш жив човек, който ако ти нещо се оплетеш, ще те изправи и същевременно, който разчита и на твоята помощ, без тук да си въобразявам, че Деян Донков може да разчита на моята помощ като актьор, но все пак, нали, той е много партньор истински. Около него има някаква енергия, която все едно вдишваш и засилва и собствените ти способности. Много е готино. Кой от режисьорите, като разбира се може да не е само зад канала, просто защото заговорихме за Завръщане от дома, някакси усещаш, че много ти е дал или е променил нещо в тебе, или дори да си имал кофти опит, някакси този опит те е формирал да си това, което си в момента и за което може би си благодарен. Ами това става с всички режисьори, защото актьора изпада в различни ситуации с различните режисьори и те вадят от него различни неща, не само като актьорски качества и като човешки качества. И с всички от тях съм имал такива преживявания. Винаги казвам, че най-сериозният си път в работа с режисьор е било това, което направих в Бесове на Иван Добчев, защото там нещата не ми се получаваха дълго време. И не знам дали ти се е случвало, но тогава трябва да минеш през доста така, доста да впрегнеш волята си и самочувствието си и морала си дори, за да издържиш на това натоварване и да се справиш. А там аз успях да го направя, заради което съм много горд. Разбира се, Явор Гърдев, мисля, че ти е ясно, там няма какво да го коментираме. Мисля, даже вече, че и на слушатели и зрители е ясно. Да, много голям наш режисьор, където, нали, има такова ниво на професионализъм, което рядко се среща. Теди Москов, много са. От всички съм взел. Ти всъщност имаш огромното щастие да си работил с едни от най-изявените имена в българския театър.
Да, така е, за което благодаря. Спиш спокойно вечер, т.е. да разбирам. Спя, да. Мислиш, че ще кажеш спиш с тях, нали? Не. Да. Това, да, вярно, че след полунощ сме, ама все пак не. Добре, по повод това интервю, за което ти казах, че мен ми беше много така приятно и интересно да го чета. Сега с това ново правителство, с новия министър-председател и министър на културата най-вече, който особено сред нас беше широко обсъждана тема. Какво мислиш ти? И, т.е. имаш ли някакви надежди изобщо за това какво предстои? И си казваш, тук все пак има ни хора по телевизията, които като говорят и дават интервюта, не ме е срам, че са ни управляващи и може би наистина ще се промени нещо или си, всичко ще си е по-старом. Ако трябва да съм честен, сега знам, че много ще ме притиска моята гилдия за това, но аз в речевите характеристики и способности на Кирил Петков не виждам особена разлика с тези на Бойко Борисов. Разбира се, в друг, така да се каже, жанр, но смятам, че неговото говорене е също толкова обикновено и бих казал неадекватно, колкото и това на Бойко Борисов, в просто така се каже, с различна социална принадлежност. Но аз мисля, че малко има така известно изхвърляне по отношение на Харвард, чужбини, младости и такива неща. И честно казано, чакам да видя какво ще направят. Дано да направят нещо. Не смятам, че 30-годишно момче е завършило актьорство някъде в чужбина, просто защото няма да ти казвам, провери къде е завършил и какво и що, за да си дадеш сметка. Та не смятам, че той може да бъде министър на културата и това е съвсем логично мнение. Не е свързано с някакви политически пристрастия или нещо такова, просто е чиста логика. И ако ми позволиш, нали, да ти задам аз един въпрос, ти представяш ли си ти, например, да станеш директор на Малък градски театър зад канала? След 40 години, може. Защо си го представяш след 40 години? Ето за това говорим. Защото трябва човек да има опит, трябва да са му много ясни много неща. Културата не е читалище в Татарево, а е доста по-голяма структура. Тоест, да кажем, че... Както казва Николай Михайлов, тоест, с вас смятам, разбрахме се. Добър финал, макар и да е в минорната. Така дъжд, ще усещам вали нещата, да. Говорим си за рутината, има тютюн по масата. Нормалните неща е да кажем, че света отива на зле. Ние се надяваме все пак това да не е така и си стискаме палци пък да ни изненадат. Особено Министерство на културата. Аз просто не само стискам палци, аз се моля да има нещо различно и да се започне промяната, не да се продължи, защото тя промяна не е имала много отдавна. Да, така е. И някакси за новата година искам да пожелая на цялата ни гилдия обединение, освен здраве, което е ясно, обединение и да четем повече книги. Аз искам сега една реплика към това, което ти каза, че света върви на зле. Факта, че ти роди, означава, че света не върви на зле. Ето. И моето пожелание е правете деца. И хубаво завършихме, мисля. Аз благодаря на Мак Маринов. Запомнете това име. Те първо обещавам ви ще го чувате насам и натам. Може да дойдете в Малък градски театър зад канала, да го видите в не едно и две представления. Скоро ще излезе Южен ветър втора част, където той си партнира с сръбските ни колеги, за които не поговорихме, но за съжаление това ще се случи следващия път, тъй като не може всичко наведнъж да обсъдим. Но ние вече гледахме трейлера и той изглежда жесток. Сломато посетете Бесове и така, интересувайте се повече, гледайте на театър и запомнете това име Мак Маринов от нас. Лека нощ! Лека нощ!